И наградата за най-добър арабин отива при Васил Андонов Пикпук. Ахла. Па къде ли е влизал? Абе ти, аз имам някакви съмнения за тебе. А, сега и толкова ли блеша на такова? Да. Идваш тука, много екстравагантно облечен, почваш да ми говориш за къде е бил върха на Бурдж Халифа. В Дубай. Здравейте на всички, аз съм Ацилия Неста. Дегизирал си се, абе като някой, който взима пикантни интервюта по телевизията. Като мундиоли, бе. Еми не, не, защото си много слабичък за мундиол. Ама такива очила и имаш татуировка на врата. И още една тука, хора, е тука той си е скрил. Нямам, тука нямам. Има е тука една татуировка, знаете ли какво пише? Велизар. Тига, бе. Той Азис има такава, нали знае? Знам. Естествено, той знае всяка татуировка по тялото на Азис. Да знам на Азис. И се чуда. Какво се чудиш? Защо дойде? Е, трябваше по-дълго, за да може хората да си мислят, че нещо става. Въпреки че аз с всеки приятел, който идва от тук, се ебавам на гейска тематика, така че много те обичаш на гейска тематика, се ебаваш. Не се ебавам. Днеска с Васето ще реагираме на съдби на Кръстопът, голяма класика. А, така. Искам да отправя един поздрав тук, защото има един много голям фен на тия... Аз съм Мартин Светославов Меркурий, а вие не сте. Бях забравил да го кажа. Специален поздрав за Тодор Дамянов. Със всеки ще иска такъв поздрав. Съсипваш ми здравето. Специален поздрав за Тодор Дамянов. Айде да започваме. София. В просторен апартамент в столичния квартал Младост живее 42-годишният Михаил Михайлов. Много е странно, че Младост изглежда като най-стария квартал на София. Ама то ма е! Това е Младост. Това наистина много. Аз, ако бях кмет на София, Младост щях да го причисля към останалото. Към тъмната страна. Към... Люлиност. Провинцията. Ао, към провинцията. Живее 42-годишният Михаил Михайлов. Това беше Руслан Маинов. Между другото, Костенка много си приличат, човек. Не, че прилича, но напомня. Напомня, да. Заедно с 19-годишната си дъщеря Юлия и 40-годишната му приятелка Соня Бешкова. Една съботна сутрин. Точно преди погребението. Чакай, какво става? Ме интересна цялата история, каква е. Михаил се връща от нощна смяна. Той решил да изненада все още спящата си приятелка. Реших да изненадам все още спящата си приятелка, като изях едно цвете, което падна преди малко, вие го видяхте. Така че влизайте с мен, сега ще изненадаме. И ще я поздравя сега. Не се събувайте. Цял екип с камери вкарва от тях. Ще я поздравя с една песен. И стива до нея. Идея да тримам. Не. Пак ли? Не. Нямаш име, мила моя, мили. Нали е Руслан Маринов? Руслан Маринов, да. Как бяха куплетите, къде бяха много яки. На. Ден ли беше, или пък нощ по нова скра. И представиш си, тя някаква спи и той. Нямаш име, мила моя, тя. Мили мой. По случай нейния 40-ти рожден ден. 40 годишния не се празнува. Дъщеря му и честит рожден ден, Совка. Юлия също е станала и му помага. Ки бях ти, бе! Колко тортата! Аз съм факт. Ма на него грам не му пука. Тихо. Не са се бойте, тихо. Не са се бойте. Това е най-българското нещо, което може да чуеш. Не са се бойте. Не са се бойте, спокойно. Влизай. Днеска Соня има рожден ден. Прави 40 години. Това е. Прави 40 години и... От една седмица се ми повтаря, че не иска да празнува, но сме решили да я направим изненада поне вкъщи. Тя да не мъртва сега, какво случва? Чакай. Аз между другото не обичам изненадите. Трябва да си призная, че... Аз не обичам изненади. Да, някой ама ми е много интересно сега, мъкни, много интересно какво ще се случи. Защо ми държиш така тон? Кажи си, бе. И това аз забравих, мина ми мерака с тебе. От тебе. Въпреки тебе. А да, някой ако реши да ми прави изненада, това най-вероятно няма да ме зарадва. Аз кринджвам в такива моменти, защото не съм много емоционален. Някой като каже изненада! И аз реагирам така. Мерси. И не мога да произведа реакцията, която се очаква и става много кринджово. Наистина е страх. Какъв е шанса сега да видят жена му с още един мъж? Или с още една жена? Никакъв, защото аз съм го гледал и не стана. Добре. Бащата и дъщерята влизат радостно в спалнята. Но усмивките им внезапно изтиват. Те са изненадани от това, което заварват в стаята. Не мога. Не, няма. Може ли да ми довършиш сърцето? Хора, не ми пишете такива неща в Инстаграм. За да не се превърна в чудовище. Бентен. Човекозавър. Добре, и те не са разбрали, че тя е излезнала. А може би никога не се е прибирала.
Може би тя не съществува. Ей, ти му вкара такъв много Netflix история, чай да гледам. Леглото е недокоснато, сякаш никой не е спал там, а от жената няма и следа. Къде може да изляза толкова рано? Звъни. Не, винаги това е последното, още от тази мисли. Установихме, че да звъннеш винаги е финалното такова. Аре, напапкай се. Какво има в тази салата? Киноа, бяла риба. Бяла риба ще закича, бяла яйце, риба. И марула. Много яка. А тя тази салата много, много тежка като грамаш. Аз като ти я подявах, трябваше две ръце да включа. Тя не са много тежка и много, много насища. Абе. Освен да излязва навънка с кучето, не, прекалено е рано. Ай, кучето е там в апартамента! Виж го, нали реба като му бе, освен да излезна с кучето. Ама не, много е рано. А той, освен да излезна с кучето, ама не, много е рано. Искаше да го изкараш, защото го забрави. Освен те, ама не, много рано да изляза с кучето. А и леглото си оправила. Предчувствайки нещо лошо, Юлия веднага отваря открехнатия гардероб. Дрехите на Соня са изчезнали. Няма ги! Уфейкали! Няма ги! И представи си, дрехите са изчезнали, тя отваря гардероба и оттам 3000 мулци излизат. Тя, ама къде са дрехите? И не може да вдене. В гардероба висят само празни закачалки. Михаил решава да подаде сигнал за изчезването й. На дрехите или на тая? А той звънна ли? Да, ама не. Аз към питам човек, той е сигнал на полицията. Знам, че ям. Той звънна ли? Ама нали вика да подадеш сигнал за изчезването на дрехите или на жената? Не, двете. Някой ми пише Мордор. Така... Хора, не ми пишете Мордор, вече съм Меркурий. Рано сутринта Михаил, Юлия и Таня са в районното управление на полицията. Пъх, ето е шкембо, ще помогне. Обаче виж колко фит си е намерил. Няма никакви основания да се притесняваме, смисъл такъв. Ама как не така? Не влиза, но... Няма основания, господин полицай. Ма само 24 часа, ма чекайте малко. Малко ми са 24 часа. Сега слушайте, значи в кабинета, нали? Вие сте тук като... при директора. Като ли опенях малко. В кабинета, нали? Да. Нали, така. Нали, пак казвам. Така, няма... Оле, това е точно като него. Значи, тега. Ама той играе най-добре от всички. За сега, да. За първата минута и 46 секунди. Няма следи от борба. Събрава си багажа, ключове, всичко. Ма разбирате ли, че няма ни най-малка причина да напусне дома ни така, разбирате? Причина винаги има. Нито сме се карали, нито сме се слушали. Като те гледам, къв си причина винаги има. Винаги има, Руслане. Не си пял достатъчно. А то, Руслан, има ли други песни? Има. Дърт козел, млада върба, лущеше. Давай да гледаме. Ами то аз само знам. Има няколко. Не се прехапвай. Кефът ли да песните на Руслан Майнов? Много. Причина, ама вижте какво ние сме дошли винаги... тук. Даже на коя? Това е сестрата на този, която се отиши да вземат от гарата преди да отидат до районното. Ясно. Не случайно. Ма, значи в нашия случай наистина няма дошли, причина, разбирате. Значи наистина има някаква причина, има нещо, да си... гнило, нещо не... се е случило. Като някакви деца са... Ама нещо си... Имам чувство, че колкото повече му пиват на главата, толкова повече му се надува гушата и някакъв... Експлодира. Искаме да разберем какво е. Тя не може какво, просто разбирам... е така да си тръгна. И е сега ще изригне. Ей! Тихо! И аз ви разбирам свършете перфектно. Свършете си просто работата. Ма ние си вършим много добре работата. Много добре си вършим работата. Значи винаги има някаква причина. Дали нещо си имате проблеми семейни, не, какви пари проблеми, или там защо? Нещо... Шапката много яко, много голям реквизит това. Да, ама се чуда носи ли, защото той е такъв цивилен полицай. Не, ама тя там е за престиж. Не униформен, да, за престиж. Не. С нея ли си ходи? Няма друг мъж ли има проблем. Нещо, може да се е скарала с роднини, с такова... Тя няма роднини. Приятели. Тя няма мъже, тя няма... Тя няма никой. Тя няма телефон, затова не може да ѝ се обадиме. Тя няма роднини. Нямам представа. Вие сме най-близките хора. Какво е това поведение? Ние сме дошли да помолим за помощ. Той човек е супер адекватно, нормално и обяснява на хората какво е това поведение. Те какво очакваха? Не знам. А хора, не забравяйте, че за канала на Андон можете да се абонирате ето там отгоре над главата му. Долу в описанието може да намерите също си двата му канала, защото така на карта, че не може да изкараме много. Андон и Андон Мюзик. Точно така. Про, правим. Геймплей, беге. Геймплей. 1, 2, 3, беге. Мама. Едно, две, три, беге мама. А той се държи толкова грубо с нас. Значи, доколкото разбрах, въпросната дама и господин Михайлов нямат брак. Кодекс на пиратите. В Дубай гледахме всички епизоди на Карибски пирати. Ти отиш ли до Дубай да гледат Карибски пирати? Еми, тук го няма с български субтитри. Живеят на семейни начала. И тя се е събрала багажчето, гардероба празен. Жертви на престъпленията, от опит знам, не си събират багажа, преди да ги отвлекат. Има нещо китодарско не, в него. Не, пусни ме, пусни ме! Защо? Да си сме дадат!
си събира багажа. Какво? Има нещо китодарско в този човек. А, такъв вайб ми дава. По всичко личи, че се тръгна на доброволно. Пуснете времето я за, е ценно. За издирване я всичко, пуснете. Всеки час е важен, разбирате какво ли? Какво правите вие? Как си вършите вие работа? За издирване! Той ли бе? Той ли бе? Да ми пусна багажа за издирване. А че ви имате малка пишка? Но означава, че и аз имам, вижте. Добре, тя е при мен. Оле, тази ще кара да се завърти. Е, това ще бъде голям плот твист. Не, няма го, ама ще да бъде много голям плот твист това. Нали до 24 часа може да се пусне за издирване? Минали са вече? Може, и слушайте ме сега, госпожице млада. Ама всички бърз някак... Ама айдете до 24 часа се пусне за издирване, моля. Може, спокич, никакъв проблем. Значи, ще пуснем, може да я пуснем за издирване на местно ниво, докато да я търсим в града. Те в кой град са? А в София. Къде да са? В София. В София. Ма се случи, че търсите. Тя, ако е стигнала до провинцията, по-добре да я броим за бъде. Моля ви. За да пуснем национално издирване, трябва да минат 7 дни. 7 дни? 7 нощи, 7 дни. Какво беше това? Къв чалгар си, това е на Лорена. 7 нощи, 7 дни, мълча не чуваш ли? Грам милост няма. Да. Това ни беше официалната песен на турнето, което беше 7 дни, 7 града. Лорена, верно, че е на Лорена. Поздрави на Лорена. Хора, пишете в коментарите в кои градове искате да направим турне това лято. Турнето. Стига да са в София всичките. Защото знаете, трябва да съм мъртъв, за да ме видите в провинцията. Ма вие знаете ли колко време? Знаете ли колко неща могат да се случат за това време? Какво е това нещо? Тук никой не си върши работата. Ма не може да организираме нещо. Хора, средства, пари. Какво е той водорасло, бе, Андоне? Я кажи, какво ти стърчи от устата? Ей, непослушник такъв. Убили, ма това ли най-добре? Това си може да се казали на мъжки живота. Може да отвлечена, може всичко да се случи с нея. Ма тя ако отвлечена са една седмица, ще продължава да отвлечена. Освен ако не я пуснат. Уряката. Оф, Мишо, стави да си ходим. Трябва 7 дни да минат, аз не мога да направя нищо. Много бих искал да ви помогна, но не мога да направя нищо. Ана баща не би искал. Той не може да им помогне и се наслаждава на това, че не може да им помогне. Много бих искал да ви помогна. И какво да правя? Много бих искал да ви помогна, ама няма какво да набелязвам. Ама той така някак ги гледи. И какво да направя? И какво? Аз си е тръгнал, защото имаш малка пишка. Какво да направя? Какво да направи чичко полицай? Честно да ви кажа, хич не съм обнадежен от среща следовател Костов. Надявах се да помогне, но... Надявах се да помогна. Съмнявам се вече. Явно за него съм поредния мухлю, който жена му го е напуснал. Да, за него. Иначе за всички нас. Не може да организираме издирвания за... А, кодекс на труда. На пирата. Тъпи работи. На пирата, казвай. Бе... Аз чуха тъпи работи. Защото не пиратския кодекс е много по-готин от това. Аз съм сигурен, че до 7 дена... Или ще му се обадила да му кажа, че го напуска окончателно, или ще се върне. Не може така да стоиме и да чакаме. Давай да ходим да правим нещо. Ма ти си му сестра! Какво ми размахваш това пред лицето са? Значи, Василе, ти си много странен човек. Ти ли го казваш, бе? София те е променила. Кво е това тигърче на шапката ти? Аз съм тигърче. Да. Е, това имах предвид. Ще пусна във Фейсбук, обява. И това, че си 1,90 и нещо още по-притеснително, защото някой ако е 1,50, това, че е странен тип, е. Биеш от ваша бар и спира да е странен тип. Ама, е затова винаги като се виждаме имам ножче в задния джоб. И ще да провериш. За всеки случай. Защото аз лично доста съм споделяла такива постове на изчезнали хора. Какво ще пуснат обява ли каза? Да, ма не разбра къде. Сигурно в приложението на ОББ, което може да си инсталирате директно от App Store или Google Play. Издирваме тук някаква жена. Търсим я на 40 години размер на гърдите, еди колко си на чашката. А представяш ли да имаше... Колко е на час? Представяш ли да имаше продуктово позициониране в Съдбите? Ами издирваме, надявам се приложението на ОББ да ни помогне, защото променя се направо интонация и всичко. Ох, не мога, трябва да успокоя нервите си с нещо. Ето ти бафо, хипер. Защото аз лично доста съм споделяла такива постове на изчезнали хора. И са се намирали. Имат куче. Това е дъщеря. Защо се държиш така? И си станал много неуважителен към жените. Това, че има някъде жена, не значи, че трябва да кажеш и у жена. Кученце. Макар аз да го казвам. Кученце мина от ляво на тях, тук от вратата. По-добре да правим нещо, отколкото е така да седим с кръстени ръце. Не знам, притеснявам се, че нещо много лошо се е случило с нея. Добра въздишка беше.
чупил съм такава врата. А, о, не, верно ли? Да, като помалък. Половин час по-късно, Таня и племенницата и Юлия са в най-близкия копирен център. Двете са изготвили обява, която искат да разпечатат и разлепят из квартала. Аз мислех, че Фейсбук група. Еми, сега ще видим какво станало. 200 казахте, нали? Да, едно лепило, ако може. Разбира се, ще ви дадат лепило там. А понеже виждам, че става въпрос за изчезнал човек. Да, защо така се усмихва? Но е... Сено е, виждала. Кога е изчезнала жената? Лепило ще искам я на тикс. Преди 2 дни. Ох, ужасно съжалявам. Ако искате, разлепете и тук на витрината. Влизат непрекъснато хора. Може някой нещо да чува. Но непрекъснато влизат при нас някакви серийни изнасилвачи и убийци. Аз не съм попадал на много такива обяви. На кучета и на котки, да. На кучета и на котки, не изчезнали хора, не съм. Не, аз съм попадал на много такива обяви за хора, които вече не са сред нас и са изчезнали. Некролози се наричат. Но такива не... За изчезнали хора наистина не съм попадал. Не, във Фейсбук съм намирал. Ама те във Фейсбук много често изчезнат дъщеря ми на 16 години, не съм я виждал от 2 дена. И такива групи. И да, има такива групи и всички споделят. Намерихме я, благодаря. Намерихме я, беше ми приятел. Тя не е наркоман, да. Тя е наркоманка. Знаех си, че на 10-я път трябва вече да спре да се притеснявам за нея. Много ви благодаря. За нищо. За съжаление, доста тежки времена настанаха. Все по-често, един път в месеца, на мен поне ми се случва. Все по-често, един път в месеца. Преди по 5 пъти в месеца ставаше. Да идват хора да разпечатват обяви с изчезнали лица. Дай Боже да се появи момичето, младо е. А за какво и тиксо и лепило? За всеки случай. Някъде където не фаща лепилото да го стои с тикс. Ама този какво ти е лепило да го залепиш на дървото, примерно? Как ще фани? Бати. Не може да фани. Бати. След като са отпечатали обявите, Юлия и Таня, без да губят и минута, се заемат с разлепването им. Е, това изглежда точно се едно концерт на Силвия Кацарова. Добре, ти залепи там на блока. Аз ще залепя ето тук на дърво. Не ги бусни на края на тях да лепим други работи. Не ги бусни до смерт, се разсече. Значи лепило и тиксо, а тук са скавърчето. Добре, добре. Очаквам да си вземат сега там един художник да рисува по... направи графити по блоковете. Един ден по-късно, Юлия и Таня вече са разлепили половината от обявите и очакват някой да се обади с каквато и да било информация. Сега двете решават да се отбият в кол-центъра. Какъв кол-център? Не знам, брат. Айде да извъна вече на тази жена. А, чакай, то... То много интересно ще бъде позваняването. Добър ден, може ли да говорим с господин Минков? Соня няма от 2 дни и сме страшно притеснени. За съжаление, той е изключително зает. В момента е в среща. Благодаря ви, много е важно. Наистина много е важно. Просто да го попитаме. Много важно. Просто много е. Много е важно. Значи, вижте, много е важно. Просто е много. Много е важно. Значи, това е просто много важно нещо. Кво е? Много е важно. Да видя какво мога да направя, но със сигурност. Ето го и него, да. След 5 минути. Съм, господин Минков. И чакайте малко, след 5 минути съм. А кой е то? Господин Минков. Чай, че аз си гледам в телефона, ти си гледаш в телефона и така. Да. Аз докато Васето е на това, да ви кажа, че мърч, както и тиктокология, всичките ми книги, Бетбой колекцията, изобщо всичко, ако искате да си вземете някаква нова готина дреха, свичър, можете да откриете долу в описанието от първия линк. Имаме и червени свичъри вече. Здравейте. Много макефи. Някой така като затвори, трябва да се прекъсне разговора. Винаги, слушам ви. Дига леко главата. Слушам ви. Той над мен, но седно. Вие ме да. Прекъсвате. Да, кажете. Здравейте. Соня няма от 2-3 дни е изчезнала си. 2-3, те не знаят колко време е минало вече. Се тайне за нея, ама... Брал си е и дрехите, и не вдига телефона. Да. Случайно да знаете нещо. Да, защо не вдигаш телефона? За първ път чуваме, че тя не дига телефона. До сега не дигаха. Да, до сега те не бяха звъняли. На вас нещо да ви е казвало. Да, я съм учуден. Аз си дадах един ден отпуск, като ми каза, че ще кара рожден ден, но... Кога ще й дали отпуск? Днес, Тя нали нямаше да си празнува рождения ден? Явно на шефа е казал. Има нещо с шефа. Слушайте ми дума. Ти знаеш нещо. Да си го гледам. Дали... Той е говорил с нея. Мисля, че не.
Добре. 19-годишното момиче и леля му нямат никакво обяснение за това, защо Соня е скрила за почивния си ден. Знава ли се, че чудвате, честно казано, че тя си е събрала нещата и си е тръгнала? Водеше доста лют скандал с мъжа си. Напускам работа, защото се карам с мъжа си. Това ли е логиката тук? Руслан Менов е направил нещо. Без да губят и минута повече, Юлия и Таня отиват до работното място на Михаил, държавно учреждение, където той работи повече от 10 години като портиер. Той е изненадан да види дъщеря си там. Много съм изненадан да ги видя точно тук на моята работа. Тати, я излезе малко тук. Ела, ела. Обаче трябва да говорим нещо. Учило ли се нещо? Баци, май. Много съм изненадан да ги видя. Случило ли се? Сестрата на Михаил му разказва, че един ден преди да изчезне, Соня е била силно разстроена и се е оплакала на колежка, че се е скарала с него. Що ги снимаме тука, не ги снимаме. Ние снимаме как ги снима камерата за видеонаблюдение, вместо да снимаме тях сами. Е, яко е, яко е. Друга гледна точка. С мен не се е карал. Изобщо. По никакъв повод. Сега с кого се е карал? Надали ни лъже? Е, откъде мога да знам? Това е някаква небивалица, абсолютно. Разберете, не съм се карал с нея изобщо. Може би заради това е изчезнала. Ново 20. Като този човек с... Ново 20. А ние от 20. С който се е карала тогава... Ма нямам никаква представа с кой се е карал. Разберете, с мен не се е карала. Супер объркано ми е. Ама супер объркано. Значи... Значи, мега объркано ми е на мен. Супер объркано. Супер объркано, мега объркано. Супер! Минали са още 2 дни. Всички усилия на Таня и Соня за момента са безрезултатни. А какви са всичките им усилия? Да дупчат с кабърчета дърветата. Здравей, нещо ново? Еми, леля говори, ама не знам какво. С кой? Ама да, какво казвате? Ма чакай, нали? Пак спря да снимай. Сядай тук. Къде? Хвата, сядай да ти хо. Оставал съм ти бате чашките, така готиха ти хвиш, бате приятничка ти хо. Да си пинем, бате, да си хапнем така. Сега заради тебе, Василе, забравих какво ще да кажа. Тебе. Какво? Какво ще да кажа? А, да, ми каза, ами леля говори с някой в другата стая. И леля и влиза след 2 секунди и вика, ало, да! Виждаме, че сега започва разговор, така че с никой не е говорила. Къде? Къде сте я намерили? В този момент идва обаждане, което наостри вниманието на всички. А, пак концерта на Силвия като. Ама, ние не търсим куче. В обявата много добре има и снимка. Ама тази на снимката много прилича на Йоркшир. Ти представяш ли на такава обява да кажеш, че съм мерил куче? Еми, бази ти по телефона. И бати Санов, представяш ли извън за такова нещо? Не, не мога. А ние търсим жена на име Соня. Идиот. Не съм и очаквал вена да завалят обаждане, но това, което се случва, мина всякакви граници. И това не смятам, че ще подейства. Не мога повече. Не знам, нямам идея, нямам какво да се случва тук нататък. Жива ли е само, ми кажи? Да, бе, да. Курва ли е само, ми кажи? Не мога да те, не знам, не съм сигурен. Що, какво те интересува? Абе, защо носиш перли? Гривничката ми. Подарък ми е. Перли и злато. Много е нежно. Готинка е, харесва ми. Май на мене ми не харесва. Не слагам всеки ден. Не за теб реших обаче да сте. О, за мене си си сложил перлите. Да. Е. Брат, много гейски епизод. Аз... Не, не е епизода. Перлите ти са. Как са супер яки перли, хора, вижте. Аз за тебе не знам какво съм си сложил, защото си носи всичко, което... имам свичър. Бентен. Много як свичър. И под него имам кръст и пръстен. И камбана. А, верно е пръстен. Да. За какво прави пръстена ти тук на това? Еми, защото не ми се носи на ръката и трябва да го унищожа горе на планината. Като във властелинят на пръстените. Летящият холандец. Гледахме карибски пирати в Дубай. И той е така излизаш от морето. От морето, да. Ох, какъв хубав кадър на това небе и изведнъж лампи. На следващия ден, 19-годишната Юлия е на работа в зоомагазина. Въпреки, че все още никой не се е обадил с каквато и да било полезна информация за Соня, тя продължава да вярва, че скоро това ще се случи. Ало, да, да, кажете. Абе, що не направихме никакъв коментар за зоомагазина? То какво да направим за зоомагазина? Ми не знам, много рандом изведнъж. Рандом е, че изведнъж показва, да, че 19-годишното момиче работи в зоомагазина, ама не е нещо. Наистина ли? Имате ли някаква информация? Е, как така хем е тя, хем не е тя? Как така хем ми е съседка, хем не знае името. Обади се някаква жена, която познава Соня. Така се казваш, нали Соня? Mm-hmm. И те отиват в провинцията, където е тази жена. Не знам, може да се объркала, може възрастно ми звучеше, може да друго име да е дошло на ум, но звучеше много сигурно. Да не отиваме за зелен хайвер само.
не смятам, че жената си е правила някаква шега. Не смятам, че жената си е правила ташак. Ей, аз това ще кажа. Като фаза мизи. Заеви. Едва ли жената си е правила ташак? Звучеше сериозна. Много по-лесно човек да се разпознае по снимка, отколкото по име. Ама сигурна ли си в тази? Да не взема да ни пребе. Двете жени пристигат в Перник и търсят адреса. Ио, не мога по-дълно. Аз понякога хода през нощта за тортички в Перник и те понякога като кажа, че трябва да са върте сладко и солено, се казва едно да има в Перник. Дето и сандвичи има и всеки работи, да. Е, що не сме си сичали? Хода съм в Перник там, аз съм хубав веднъж. Еми трябва да ходим още. Аз хода с Ники Гурманов. Той ме закара там. Ники Гурманов закара там, да. При две години. Години по две. Е, ние си ходим от време на време. Да. Ами, може да изолираме Ники Гурманов и да ходим. И да двамата. Да. Защото нашите на мене не ми върви. Всеки път като хода на там с Ники, с моята кола и ме спират полицаи. Това има много полиция винаги. Юлия е сигурна, че Катерина Шинова има информация за изчезналата Соня. Аз вече съм отчаяна. След всички усилия, които положихме... А, и някой като казвах за това за провинцията и някой от време на време ми пише от коментарите. Е, не се прави, знаеме за безсънните ти нощи в Перник. Аз хора да ям тортички. То наистина май са 24-7. Аз съм хора и в 1 часа там. Да я открием, съмнявам се, че ще я намерим. Но само заради Юлето продължавам... Някой би бит на Джулихи. Да. Продължавам, за да й дам надежда. Улица Омая. Омая. О, мами. След едночасово пътуване, двете жени пристигат... Много време с пътуване. Ами те по-спокойно, защото има много полиция. Хора, карате внимателно към Перник. Те влизат напрегнати в жилището на старата дама с надеждата тя да им помогне. Много съм изненадана. Шашна, седнете, заповядайте. Вие сигурна ли сте? Тя ги извика и... Много съм изненадана. Кои сте ви? Тръбите са на сара. Къде се взех? Ужас. Как се казвате? Да. Сигурна ли сте, че на снимката е Соня? Да, моята дъщеря, аз даже... Нейната дъщеря ли е Соня? Чакай. Те нали ги разлепиха тия неща и София? Как бабата от Перник е разбрала за това? Може и до Перник да се стигнали. По вятъра? Фейсбук... Не, фейсбук групите. Тя има фейсбук баба. Естествено, ние, да. Добро утро, с спокойно пожелание за успешен понеделник, чаша кафе, чаша ароматно кафе и много здраве и любов. И круасанчета. И берекет. Берекет. Моята дъщеря в интернет видя, че я издирват. Викам, това не е Соня, това е Нинчето. А тя живееше тук. Как да, така Нина? Нина, да. Кой се карат? Как така Нина, бе? Е, парцал дърт прилеп. Как Нина, чакай, бе? Чакай, че ми стана интересно. Тя живееше тук дълги години. Много добро булче беше. Имам снимки, аз сега ще ви покажа. И, преди колко години е живяла тук? Според мен на бабата просто я самотно видяла някаква обява и е намерила начин да създаде нови приятелства. Да. Че в тази провинция. Няма какво да се прави в провинцията. Ти знаеш, нали се премести в София? Така е, но в Полив е много яко. Ами, какво да ви кажа, има 15 години. Представяш ли си? Спомня си някаква от преди 15 години, която сега вижда във Фейсбук. 15 години беше много влюбена в едно момче и заминаха за Пловдив. Всички заминават за Пловдив в един момент. Трябва да съм много влюбен, за да ме видиш в Пловдив. Всички заминават за Пловдив в един момент. Толкова съм шашната, то си живееше тук булчето. Как? Булчето. Булчето. Е, булчето като булка. Да. Тук бяха къщи, нали, преди има 15 години някъде. Тоест през 2005-та. Тук още нямаше панелки и такива неща. Бяха още къщи. Само къщи. То влюби се един непрокоп съник. Не знам подробности, мама е лежала и по затвора. Какво се е случило, не знам. Искате ли едно сокче да ви сипа нещо? Виж, не, не, мерси. Е, приятели! Тя си измисля цялото това нещо. Наистина? Не, ми, не, не си го измисля, ма можеше да си го измисля съвсем спокойно. Много, не, не. Да, аз ето сега ще ви покажа кутиите. Не ми се връзват нещата. Кво те тревожи сега? Момичето това, дъщеря е на 19 години. Не, това с дъщеря и не знам откъде е влезе. Дъщеря на 19 години, тя преди 15 години е била някаква хаймана с някакъв пич. Не, това не е дъщеря и някаква съседка. Това, дето тя казва, ма дъщеря ми не знам как влиза. Сигурно е била приятелка на дъщеря и. Не знам как влиза в разговора. Не, аз говоря за момичето. А. За малкото 19 годишно момиче. Дето е... Не, тя не е истинска майка. Не, не, не. Така това, ли? Да, тя е само приятелка на баща й. Направо съм шашната,
как така е изчезнало? Това е такова добро момиче беше. Чакайте да си сложа и очилата, защото... Сега ще изкара снимки от преди 60 години. Не, не. Черно-бели снимки. Това е... Не, не, нали помниш, че преди 15 години тя се влюбила в някакъв и си тръгнала? Да. Ето тук, не, не, това не е тя. Така, ето, ето тук, вижте, заедно бяхме на почивка, това е Нинчето. Преди 15 години бабата си е била абсолютно същата, а Нинчето, не знам, ние никога не сме я виждали, това да е прилича на Силвия Кацарова и това не знам дали имат нещо. Нямат нищо общо според мен. И сътенно, но бабата е, да. Чакайте да видя, тук имаше. Това е Соня. Нинчето е това. Това е Соня. Те сега ще се сбият. Соня е, Нинчето е бе, абе Соня, абе Нинчето е бе. Ето, вижте сега тази тука, ми я изпрати, когато беше на почивка. Скъпа, скъпа кат, скате. Скъпа пута, скъпа кат. Поздрави от Азовир, Язовир. Кърджали. Кърджали, твоя Нина. Вържи някой праща картички от Язовир Кърджали. Не знам как се казва сега. Това е почерка на Соня. Скъпа кати. Това е Нинчето кати. За мене, да. Поздрави. Това е Нинчето за мене, пак казвам. Всеки път, като кажат Соня, тя се чувства да влезе, че това не е Соня. Каже. Поздрави от Язовир Кърджали, твоя Нина. Да, да, момичето ми се обаждаше. И хоп, после спря да се обажда и влиза малко по малко. Аре пак, ти много си си шашкал за това време, в което не сме се виждали. Не си бърки в окото, бе. Си го замърсиш. Загубили сте връзка с нея сега. Да, да, душички, не знам. Сега, нали току-що каза, че преди 15 години е загубил връзка с нея и повече не я е виждала. Загубили сте връзка сега. Плачеш ли? Да, много трогателна история. Аз ходя навсякъде шапка и очила. Къде живее сега? Нито адрес. Тя от 9 да. Години е с баща ти. Нина. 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 Мъж, Пловдив, живява в Перник. Нищичко от това не знаехме, нищичко от това не ни е намеквала дори. Въобще още не знам какво ще науча аз. Тя се събати по гнусата. Живява е в Пловдив, живява е в Перник, имала е мъж. Ще научи, че е убила човек ли, че е ограбила банка, не знам какво вече да очаквам от тази жена. Да, да ти спойлна ли? Не! Добре. Тя ни е лъгала 9 години. Абе, това отзад не е ли някакво дупе? Ех, перверзник. Много съм чудена как е възможно един човек, който 9 години живее с нас и ние нищо да не знаем за нея. Странно е, че тя никога не ви е казвала. В смисъл, то е и ваш проблем, защото ти не можеш да живееш с някой пък да не знаеш нищо за миналото. Да. Абе, ти какво си правил преди да станеш влогър? Бях на 10. Не бе, започнах на 13-14. Играх футбол. Какво започна на 13-14? Да влогствам. А, добре. Качвах игри. Гейминг. 952 гейминг. След това бях пик-пук! За нас винаги ще си останеш пик-пук. В сърцата ни винаги ще бъдеш пик-пук. Дълбоко там. Представи тия неща. Не! Не наистина представи. Спри! Дълбоко. Спри! Сейно, това е друг човек. Соня ли е? Нина ли е? Каква е? Не знам как ще кажем на брат му. На брат Пит ли? На брат му. Аз чувам, не знам как ще кажем на брат Пит. Брат Пич. Много се притеснявам, той как ще го приеме. Слушай, какво стана? Еми, Мишо... Говори направо, моля. То не знам точно. Соня не е Соня. Попреси, да. Но и така се казва епизода. Соня не е Соня. Соня не е Соня. Не е много кликбейта воде. Говори направо и той си мисли, сега ще ми кажете нещата направо, точно както са и веднага ще ги разбера. Соня не е Соня. Добре, дай да заобиколим. Чакай един пушки. Какво? Соня Нина или Нина е Соня? Добре, много по-ясно ли стана сега? Чакай, говорете нормално, нищо не разбирам. 41-годишната жена разказва на брат си всичко за посещението им в Перник. Аз ще озвучавам. 41-годишната жена разказва на брат си всичко за това, което се случва, докато Антон обяснява на аудиторията, че е скрит гей. Аз съм оригинален човек. No. То си лечи от имената ми. Къде е Мордор, мъката Меркурий? Къде е Пик-пук, басето, Антон? Къде е Лазар БГ? Уби ги. Аз на Лазар съм измислил толкова много имена. Уби ги. Ти биеш ли го на битки Лазар в TikTok? Бие го. Браво, браво на теб. Бие го по-силно. Соня се казва Нина Лалева. Още същия ден семейство Михайлови отиват в полицията. Полицай Костов е на акция и те разказват на неговия колега. Е, аз исках полицай Костов. Той толкова добре им влизаше в положението. Да. Добре, трябва да ми на точно 7 дена. А, Соня дето е изчезнала преди 2 години ли? Соня, ма тя е Нина по принцип. Да, Нина дето е изчезнала преди 2 години. Е, вече няма смисъл да търсим. Че Соня не е тази, за която се е представяла и че изглежда се казва Нина.
Соня, т.е. Нина, живяла в Пловдив, била омъжена за някакъв си Петър Лалев. Представете ли си? Ужас. Лалев, имах един приятел на времето от Пловдив, мой за баща му. На него огромният му проблем е, че тя се е оженила, сменил си я самолюсната, да. Извитаме го под килима. Ама с Петър Лалев, представи. Лояка в тапанар, Лалев. Така омъжена. Тя е била, нали? Има... Не се е развеждала, така да. Ли? Затова винаги, когато ставаше въпрос да се жениме, тя... Мише, моля те, не дей, за какво да се жениме, това са излишни пари. А тя какво не искала да се жени, защото всъщност вече е била женена. Тоест да разбираме, че тя по документи не е можела да се скрие. Можеш ли по документи да сключиш два брака? Не, по едно и също време не. Граждански не, сигурно и църковни също. Тоест да разбираме, че тя си е отишла, си е сменила самоличността, като просто се е представила с друго име на някакви чужди хора. Да, това е направо. А защо но да по документи, прави? Е сега ще разбереш, но по документи си останала същата. А той за 10 години и той ни е погледнал личната карта. Да, личната карта. Ужас. Ужас. Това вече не е истина. Това мина всякакви граници. Кой знае колко паралелни връзки е имал още? Той това му е на него. Това му е на него проблема. С Ван Маино, с Борис Дали. Нощните ми смени, когато е била командировка с колеги. Само като си помисля и ми призлява. Тя нали си беше събрал целия багаж, паса всичко нейно. Тя един какво изхвърля? Сигурно шампуани, аз знам. Много не пипай шампуана. Нищо не искам да ми напомня за нея, разберете. Останете ме. Моля ви, моля си. Няма татин. Двете жени се опитват да успокоят Мишо, но без резултат. 42 годишният мъж не е на себе си. Ко правиш? Да влиза малко. Какво? Светлинка, бе. Дневна. Брат, слънцето залезе. Ей, да, бе, аз обичам да гледам залеза. Ама, значи, виж, първо тук не ще виждам да залеза. Да, мраз да го представя за времето да е супер тъмно. А защо просто не ме питаш колко е часа? Мога да ти кажа на моят часовник 17:40. Да, ма искам така. Давай сега. Новината, че Соня е крила от него, че е омъжена, го изважда извън равновесие. Разбери, но помисли аз съм рубоносец, аз не знам. Рубоносец? Смисъл? Не съм го чувал това. Е, това е като рубовладелец, само че ги носиш, а не ги владееш. Чакай, не сме каква разбрали. Жена, леле, каква жена съм имал на себе си? Просто не, не искам да я чуя, нито да я видя. Просто не ме интересува вече. Не ме интересува. Не ме интересува. Михаил е извикан в полицейското управление. Разследващият полицай Костов му съобщава, че са открили Нина Лалева. За съжаление, трябва да ви дам една... Оу, ето го моят човек. Костичката. Не много добра новина. Моля ви, говорете направо, не увъртайте. За момента е жива, здрава. Но не за дълго. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face. Take her Gucci bag and a North Face off her back. Намира се при нас в следствения арест. След... Какво прави там? Задържане. Самопризнание направила за престъпление, много сериозно. Какво престъпление? Срещу човечеството. Тя е виновна за аварията. Сериозно ли ограбила банка, бе, брат? А не. Моля ви, говорете много направо. Много сериозно престъпление, само ще ви кажа, че е задържана за убийство. Е, казах ти, че е второто. Нали ти казах? Ама казах ли ти? Всъщност не ти казах. Ама то беше по-вероятно от убиването. Това вече ми идва в повече. Не знам как би го... Не мога да го асимилирам изобщо вече. Кого убила? Не мога да ви казвам повече информация. Васил Илиев. Иво Андонов. Давай, давай напред. Четвърт час по-късно Михаил се е прибрал... 15 минути! Кажи си го като хората, бе, Лигло. И разказва какво е научил. Освен всичко, което знаеме, се оказа, че Соня убила и човек. А. как им го каза, обаче? Освен си, значи... всичко, това и човек убила. Освен, че е Нина и женена, е убила и човек. Как е убила? Това преля всички грани. Чаши. Това преля всички чаши. Всички граници, ще да кажа. Това преля всички чаши. Ей, хора, освен това, правя си рекламките. А, прави си ги. Да, давай, няма проблем. Промокодовете ми за OZON.BG са Лиси за 5% отстъпка и Лиси PC за 3% отстъпка на цялата техника от сайта, всичко, което не е било предварително намалено. И ще си кажеш какво ще. Също така, аз имам код Андон 5 и Андон 10 за 5% и за 3% отстъпка на игри периферия. Великодушието строи от мен. Изиграй си човек. Ти пазаруваш там.
Тук съм на правилното място. Твоята банка. Представете как така ще убила? Не, така убила. Не може и не има някаква направо разберете, такава жена не съществува. Право ще изхвърля всичко. Так, тук е снимка, последната ми сне. Мишо, моля тебе, Мишо, къде е тя сега? Следствения арест. И как се е баба? Питай ме къде е тя сега. Къде е тя сега? Следствения арест. Задържана. Тук показва държана. Трябва да отидем в следствения арест. Трябва да поговорим с... Кив, ма как... Те правят реклама. Те се едно правят продукт. Следствения арест. Те правят продукт, но се едно където ти е в следствения арест. Ами трябва да отидем в следствения арест на Дундуков 45. Ну, три осмици. Повече не искам нито да чу. Юле, трябва да отидем в следствения арест. Юле, трябва да отидем в следствения арест. Къде? В следствения арест. О, отиваме към следствения арест. Следователно, да. Трябва да говорим с нея, да ми обясни. Как ще ми ги кажете истини в очите, дето не ми ги казат 9 години. Мишо? Не, аз съм до тук. Ходете където искате ви. Еми, ние отиваме и тогава към следствения арест. Не, няма да стъпа повече в следствения арест. Ходете, ако искате без мене. Но са по-ти си врата тук с нещо. Да. Чакай. Това са сензорник общо. Хора, вижте. И отзад си е татуирал нещо. Какво имаш отзад на врата? Я чакай. Следствения арест на руски. Я дай да видя. Следствения арест на руски. Велизар. Стига, бе. На всекъде начи това. Още на следващия ден, Таня и Юлия решават да посетят задържаната в следствения арест. Кво ревеш, бе? Следствения арест. Михаил категорично отказва да ги придружи. Аз съм ужасен човек. Съжалявам. Защо? За това, че ни лъга 9 години? Не, бе. Искам да кажа, че тази Соня няма нищо общо с тази Силвия Кацарова, която беше на тия. На снимките и уна жена в тази. Уна я, да, на съ... нищо общо нямат всички тия хора. Мишо, няма ли да дойде? Е, са, с бомбоните и цветята отпреде. Чакай, Юле, чакай. Не исках, Юле. Просто нещата се объркаха. Доста. Иначе можеш така цял живот да ни лъжиш. Ти осъзнаваш ли, че в момента си в следствения арест? Представяш ли го кажеш? Ако не се бяха объркали нещата. Нещата си се подредиха, да ти кажа. Разкажи какво се случи. Човек ли си убила? Не! Влязох в злом. Къде? В следствения арест. Какво е станало? Мъжът ми е мъртъв. Но това е единственото, което мога да кажа. Не съм виновна. Една седмица мъжът ти беше баща ми, доколкото знам, той си е жив. Само мога да ви кажа, че не съм виновна. Не съм искала да стане така. Убих го, но не съм виновна, защото не съм искала да го убивам. Исках просто да го смажа от бой. Защо вече различни имена? Това, че не обичаш, е било лъжа. Това, че ме обичам, не е лъжа. И как да ти повярваме? Гледал ли си клипа на Слави на края на света? Там за жени болни Слави от рак. Клашара? Не, Слави Трифонов. Слави Трифонов. Втория най-известен Слави в България. Май не съм го гледал. Еми там се разказа за жени, които са жертва на домашно насилие. Е, много ми прилича на такава жена. Не знам защо. Не е по косата. Просто с подсветна коса и по така хипи вайб има. Хипи вайб, е това е. Трудно ми беше. Мъжът ми беше много лош човек. Той как се омъжих за него, не знам. Била съм млада и глупава. И така, живота ми се превърна в ад. Е, нали един непрокопсаник, тя бабата? Той ме биеше, тормозеше ме всеки ден, занимаваше се с някакви далавери, докато един ден не го вкараха в затвора. Това беше моята възможност. Смених си самоличността, като се надявах, че той дори да излезе няма да ме намери. Е, как става това, тази смяна на самоличността? Тя си изменила имената. Не бе, първо, че това е незаконно, ма тя нали не е искала да се жени, защото ще разберат, че е женена по лична карта. Така че тя не си е сменила самоличността, да, наистина. Да, просто запред тях е била Соня. Да, и това 10 години. Те не са и видяли личната карта. Да, ма тя защо ги е лъгала тях? Тя трябва него да излъже. Еми да. Абе, тъпа работа. Час по-късно, Юлия и Таня се прибират от посещението си в следствения арест. Това е любимото им място там. И намират Михаил пред входната врата. Какво правиш, бе, Мишо? Не виждаш ли, сменям патрон. Ама защо сменяш патрон? Е, така. Защото онази може да избяга от следствения арест и да се върне вкъщи. Оставете ли да си върша работа, моля. Таня се опитва да обясни на брат си, че Соня наистина е в беда и има нужда от помощ.
Притеснената жена му предава писмото. Какво писмо? Аз не съм видял тя да дава писмо. Еми аз съм го изразил я. Изразил си го. Той дава писмо на притеснената жена, която е... Нека да видим какво се случва. Мислех, че искаш да има... Да, давай. Той дава писмото на притеснената жена, която се чуди как да му поднесе новината, че Соня всъщност е Нина и тя се е представила за друг човек, докато се намира в следствения арест. Да, ами значи... И сега ето също. Го, да. Ето го писмото. Какво писмо? Оставете ме, моля те, прочети го и тогава поредната ще говорим. Поредната лъжа, кой знае каква моля лъжа тук. Моля те, прочети го. Прочети го, трябва да разбереш какво се е случило. Добре, ще го прочета, но оставете ме на мира. Като се науча. Като си сме на патрона на вратата, ще го прочета. Докато Михаил пута в размисли... А, кана за вода. Докато Михаил пие филтрирана вода, ти имаш същата кана. Аз имам същата кана. Само че синя. Да, и май по-нова. И по-нова. Аз мислех, че тия кани са модерни от сравнително скоро време. От поне 6-7 години. И аз не съм ги виждал тогава и... Провинцията влезнаха първо. Абе, беги, бе. Таня се опитва да убеди племенницата си. Какво пише? За тебе спомен, усмивка и тъга ми носи, а майко, душата ми за тебе проси. Сега съм сам на нашето място. Писма без име изпращам без адрес и марка и моля се да ги намериш. Че въпреки грешките, близък човек в беда не се оставя. Те могат да си цъкат шах на тия плочки. Влези и ти малко в положението, постави се на нейно място. Той е целият тормоз, който е преживяла. След всичко, което ние преживяхме с тати, надали... Те на кой говорят? Защото той си чете там писмото. Не знам вече какво си мисля. Най-добре е тя лично да ти обясни всичко. Добре, ще дължиш и поне това и дължиш. Дължи го, мистер Чотин. Това е като... Не, това е като тя. Ние отиваме в кан, кой друг е? Кой друг е в кан, кой друг е в кан? Значи ние сме най-готината двойка, най... А, пиленцето от Монако. Да. Я почни да ме насаждаш, че трябва да й простя. Ти трябва да й да простиш, да, защото наистина ти това го дължиш. Ти това го дължиш. Аз си го дължа да й простиш. Дължиш го точно така, да. Ти дължиш ли това? Трябва да отидеш къде? Трябва да отидеш след сега. И да е сгрешила какво от това? Прочетох всичко. Тъжна история. Не знам дали ще й простя. Дали ще я пусна отново в живота ми? Пишеш песен за нея. Той гледай какво интересно уши има. Стига да е, сладко. Но само на него спи, да. Не много е сплескан по такова. Но бих я подкрепил заради доброто старо време. Кое е доброто старо време? Те са заедно от 9 години. А той е на 40 и... Ден по-късно, те отиват отново в следствения арест. Е, това е затвор. Аз не разбрах, тя убила мъжа си. Сега ще видим. Въпреки колебанията си, все пак Михаил събира кураж и при първия разрешен ден за свиждане, отива в ареста да види приятелката си. В кой арест? Казаха само ареста. Най-после 42-годишният мъж има възможност да зададе своите въпроси. Соня се опитва да му разкаже живота си и причините довели до положението, в което се намира в момента. Животът му е на кръстопът и Соня ще му разкаже живота си, където е била и какво е правила с кого в следствения арест. Но всяка нейна дума разстройва Михаил все повече и повече. Тя, я ми казвай думи, ама по-отделно, седно ти си Соня. Ти знаеш ли защо през какво преминахме? Влизаме си вкъщи и нося торта, подарък, цветя да ти подарим за рождения ден. Тебе няма ли свиня! Няма тебе! Той по-още ли не е забравил този момент? Не. Значи тя си измислила ново самоличност, има мъж и го убила, ама се започва от там, че той е купил торта, не я нямало. И между другото, къде е кучето? Че да видим? Да празнуваме, да сме заедно семейство. И в един момент влизаме в стаята, тебе те няма. Къде си? Мене има в цялата схема. Пара ми трябва. За злоупотреба. Да убия мъжа ми. За злоупотреба. Защо не си ни казала, че имаш такива проблеми? Щяхме да намерим изход. Винаги има изход. Всичко, което съм казала или направила, съжалявам за което съм го направила, защото ви обичам. Открадна, убих мъжа си, защото ви обичам. Чакай да ви пошкай. И това ли обичата? Това ли обичата да ни лъжеш най-безотговорно 9 години? 9 години, аз не знам коя си. Ти не можеш да разбереш. И в един момент разбирам, че си Соня, Нина, Радослава. Коя си ти? И Радослава ли? Радослава, аз не знам.
Колко лъжи имаш още от мен? А та да ни излени, че е Андонина. И тя и накрая си маха маската и там е Бойко Борисов. Така же, това беше си. Да, да, Бойко Борисов се оказа, че просто иска да види какво е да бъдеш нормален човек. А защо е избрал жена на 50 години, не знам. Всъщност съм Бойко Борисов. Има ли други лъжи? Кажи ми истината, искам да ми кажеш истината в момента. Да знам какво да прави, дали да ти помогна, разбираш ли? Ти знаеш ли какво ми причини този човек? Не мога да повярвам какво ми причини. Това от песен на Десита. Да, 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 на Десита и на... Аз си бях забравил. И на това, и на Данна. И на това, да. Знаеш ли колко се оплаших? Той заплаши, че ще убие и теб и Юлия, ще ви намери, ще ви причини зло. Ало, ще им причиня зло. Да, кой се обажда? Бившият ти мъж от затвора. Ама, аз коя съм, знаеш ли? Да, Соня. Аз съм Соня. А, откъде знаеш? Само семейството ми знае, че съм Соня. Аз ги познавам. Мъжът ти ми е брат. Ще им сторя зло. Не, тръгвам си, за да ни намериш. Ще те намеря. Знам, че отиваш в следствения арест. О, там е любимото ми място. Какво можеш аз да направя? Ма какво можеш да направиш? Трябваше да ни кажеш, щяхме да намерим изход от това нещо, разбираш ли? Имам приятели, щяхме да го, ние да го заплашиме. Ние нещо щяхме да направим, разбираш ли? Той ме нападна в колата, започна да ме души. Той ме нападна в колака. Той представяш ли си как тя се качва в колата, пуска си това, настройва си някоя песничка. Stay in the life, stay in the life. И просто така да си прави и ще влезе пак в ролята на Соня заради мен. Добре. Какво ми става с колата, бе? Ми не знам колко правдоподобно стана. А защо трябваше точно стей на дъртата пак мести? Ти каза стей. Само местът. Ама защо трябваше точно стей на лайф да стей? Защото ти каза тази. Не тя научил. Ма това нали знаеш, че е един от гейските химни. И тая YMCA. И I need a hero! Давай, давай. И... Сега си е гейски химн. И... Сега съм сам на нашото... И една назис, чувал ли си? Искай ме, милвай ме, щом като си страшен мъж, опитай с мен. Е, това не е ли страшно? Те си имат доста страшни. Да, не, той има много добри песни. Аз се оплаших, не можех да дишам. И какво взех? Не знам какво взех. Нещо тежко. Взех нещо, удари го по главата. Така, искам пак да го разиграем. И както те душа, вземи нещо тежко и му удари по главата, ма... Какво направи? Мисля, че взех нещо тежко и тръгнах да го удрям по главата и той чаш ми го направи. И така стана. Ти да го убие, нещо. Умирай. Взех нещо тежко и така стана. И си тръгнах. И после отих в следствения арест, аз си дадох само признание, предадох се. Казаха ми, че си ме търсил, но аз не те обичам, защо да се връщам при теб. Но си събрах багажа и си го оставих в следствения арест, те ми донесоха парче торта, така че спокойно празнувах все пак рождения ми ден. Ама трябваше да бъде стей на лайф, защото... Така се случи. Не съм го мислила, не съм го искала. И сега какво ще правим? Имаш ли представа? Той беше лош човек. Колко трудно може да докажем, че си невинна. Мишо, имаш ли свидетели? Толкова ме е страх. Имаш ли свидетели? И на задната седалка Жор Игнатов от съдебен сбор с камера. Ама хубава работа сега. Не сме тук да се убиваме. Откъде е свидетел? Не знам какво има, какво няма. И какво ще правим сега? Един месец по-късно се гледа делото срещу Нина Лалева. Съдът я оправдава по обвинението за убийство, защото е установил, че е действала при неизбежна самозащита. То си е навлекал толкова много якета. Различен си човек, каквото е имал. Да, ама това го прави много по-голям, отколкото всъщност е. В хода на съдебното следствие се оказва, че е имало свидетел в съседна кола на паркинга, който е чул скандала между двамата съпрузи и е видял Петър Лалев да души жена си. Това как ще го разиграе? Офи, това не трябва да разиграваме. Не, не. Какво ми става с колата, бе? Давай да догледаме. Искам да ти дам нещо. Значи, това е ключа от нашия дом. Смених патрона. Защо? Еми, докато беше, имах колебани относно нас. Но все пак искам да знаеш, че когато си реши да дойдеш, си добре дошла вкъщи. А, значи тя няма да се прибере. Не, виж, аз още не съм ти простил. Но чувствай се, винаги добре дошла. За теб вратата винаги е затворена, но ти давам ключ. От старата ключалка, защото и патрон. Не, ще си остана в следствения арест. Представяш ли толкова гаден? Мишо, благодаря. Може. Искам да ви благодаря и на двамата, че бяхте с мен, че ме подкрепихте в този труден. Това е най-малкото, което мога да направим за теб. Благодаря. Благодаря.
Е, не бе, те виж колко сърдечно се прегърна са. Като слушах показанията съда, ми стана ясно защо ни е лъгала. Явно искала да ни предпази, може би прекалено много ни обичала, за да стигне до тези лъжи. Сега ще направи песен. Лъжа е! Не чуваш и спри се. Искам да ви кажа, че от другата седмица възнамерявам да се сменя официално името. И... Какво име? Ще се казвам Радославова, даже от другата седмица. Ма каква Радославова? Аз вече... Ще си сменя името вече окончателно. Съл... Това е по-объркано от моите пик-пук Васето и Андон, разбираш. Това е по-объркано от твоите пик-пук Васето и Андон. Да го кажа, че правих така на камерата. Ой, хора, надявам се епизода да ви е харесал, той ще става в момента 12 малстър. Секунди. О, господи, много 20. Радославова, Бешкова, Лалева. Бих искала вече нищо да не ме връща към този човек. Ами той нали умря? Нали така стана? Той умря, да. Той няма накъде повече да... Няма накъде! И да си върна официално моминско. Искам това да е последната промяна, която ще направиш. Ами това е епизода. Тя си смени. Ако клип ви е харесал, дайте един лайк. Ао да, дайте палец нагоре. Абонирайте се с камбанка, с мен днес беше Васето. Можете да се абонирате за музикалния му канал Andon Music на екраните пред вас. Точно за моя канал да видите предишното видео, всъщност не предишното, а най-скорошното качено видео и да намерите мърч. И ще да кажеш нещо за финал. Аз също имам мърч. Да. В кондонс. Да. Добре, ако клипа ви е харесал, дайте по един лайк, абонирайте се с камбанка, за да не спуснете всеки вторник и петък, а при мен неделя качвам футболни. А сряда излиза, аз съм изи. А сряда аз съм изи. Да. Арбате! Айде,